29 март. Писмо до болестта ми. Проклета болест, презирам те. Накараме да изгубя всичките ценности, които семейството ми предаде. Да изгубя уважение към себе си и към другите. Доведеме до там да бъда недостоен човек за всички човешки идеали. Превърнаме в страхливо същество. Същество неспособно да чувства. Същество неспособно да бъде отговорно за себе си. За всичко мразя те и те презирам. Предупреждавам те, че никога повече няма да ти изслушам или задоволя което и да е от твоите желания. Само ти казвам, болест, заради тебе умрях. Брошура Алкохол. Сега това, което казвам на болестта си е: